депото. Депото е най-големия проблем на Благоевград. В момента строителството върви в срок. Крайният срок е 18 декември за изграждане на депото. Поне към дата днешна няма индикации, че няма да спазиме срока на строителството. Знаете, че имаше реакции от Гоце Делчев, от община Самоков. Лично аз не ги приемам, но тъй като изчерпахме количествата в Разлог, в Сандански, в Петрич, няма как да се депонира. От дата днешна депонираме в Костинброд, като сключихме договор с сепарираща организация и, което е по-важно, по никакъв начин финансовите параметри, в смисъл не е по-скъпо извозването и депонирането.